Здравейте, приятели! Вие сте с Breakpoint. Намираме се в коментаторската кабина на Max Sport 1, мястото, от което се излъчват турнирите от сериите Masters 1000 и ATP 500 в български ефир. Днешната ни среща е посветена на двубоя на Григор Димитров срещу Дамир Джунху. Първи матч на българина от тази годишното му участие на турнира в Акапулко. С него поставяме началото на една серия Breakpoint анализи, в която ще дискутираме най-интересните матчове в ATP тура и в следващите минутка-две ще обърнем внимание на това, което направи българина. Кой беше решителният момент в матча срещу босненец? 6-3-6-3, но според мен брекпоинта в двубоя не беше някоя конкретна точка, а менталното състояние и тактическата постройка на Григор Димитров за този матч. Григор вкара по-малко от половината изпълнени първи сервиси. Загуби обаче само две точки, когато това се случи. Допусна един единствен пробив, но най-важното беше, че неизменно следваше своя стратегически план за игра. А той беше много ясно изразен още в началото на матча, да стои близо до основната линия и когато е възможно да доминира със своя форхенд от другата страна на мрежата. Джунху се опита да направи това, което до голяма степен в по-малки моменти му носеше успех при предишната среща между двамата, когато между другото Григор записа победа номер 300 в ATP тура в края на миналия сезон в Виена. Тогава босненецът се опита да наруши ритъма на най-добрия ни тенисист, пускайки къси топки, излизайки често на мрежата. Когато обаче Григор е в състояние да се бори и е достатъчно концентриран, винаги намира правилното противодействие, а и не бива да забравяме, босненецът няма победа в основната схема на турнир от ATP състезание от края на месец септември. Така че липсата на увереност си пролича много ясно и в този матч. Опита се Джунху в втория сет, връщайки пробива, да създаде малко повече напрежение, но Григор, въпреки и грешките от бекхенд, продължи да бъде много константен, много спокоен и да разчита на собствения си стил. Изведе го, разбира се, този подход до видяното до тогава.